Второкласници от основно училище Петър Берон проведоха учебните си часове в сградата на регионалната библиотека вместо своето училище. За тях е подредена специална класна стая. На числото 94, 9 е десетицата, а 4 е единицата. Броят на единиците. Колко десетици има числото 80? Учебната програма се спазва стриктно въпреки различната обстановка. Часовете се редуват с междучасията и са със същата продължителност. Прави учебния процес по-забавен и интересен за тях. Това, че се намират в обществена сграда, ги допринася за тяхната по-добро поведение, както в училище, така и извън училище. В тази класна стая тя е оборудвана по същия начин, както в училище, с мултимедия, с електронни дъски. Много добре е отоплена, но когато е лошо времето, нямаме възможност да излезем навън и организирания отдих и почивка се провеждат в съседната стая. В съседната стая учениците седят между стелажите с книги и с любопитство разглеждат печатните издания. Ми чита книги. Разглеждаме ги с някой и после я връщаме на мястото й. Малките ученици много си харесват новата класна стая и са силно развълнувани, когато уроците се провеждат в библиотеката. Много ми харесва, защото сме на разнообразно място. Чиновете са по-различни и са двойни, може да стоим с приятели. Също можем и да разглеждаме книги през междучасията. Инициативата е на директора на училището Павел Павлов. Той срещнал желание за съдействие от екипа на регионалната библиотека Стилян Черенгиров и от началото на учебната година учениците веднъж в месеца се обучават в различна от ежедневието им среда, богата на книжовност.